Светомира Маринова съм и искам да припомня, че повече от 2 години работя по тази тема. Темата с фотоволтаиците, които никнат като гъби в община Кюстендил. Искам да поканя при мен госпожа Величка Величкова, експерт, която ще даде и ще представи в детайли подадените сигнали, установените обстоятелства и предприетите конкретни действия. В България до там стигнаха да крадат и да лъжат и правния произвол, че организираха мафиотска, национално организирана престъпна група, която установява абсолютен правен произвол при въвеждане в действие на тези солари. Те ги въвеждат в измама, че тези обекти енергийни няма по никакъв начин да доведат до нарушение на до въздействие, което да е негативно върху човешкото здраве, върху природата, върху хората, животните и растения, което изобщо не е вярно. Те не подават уведомления, които да съдържат оная правно изискуема информация. РИОСВ-тата и МОСВ, които са адски некомпетентни и недобросъвестни, те си назначават във всички институции некомпетентни хора, те приемат тези уведомления. Каквото и да правят хората. Примерно при вас, то навсякъде е така, липсва оная част, която е свързана с въздействието върху здравето на хората. Те пишат, няма такова въздействие негативно. Отделно, те не дефинират отпадъците, които ще се генерират по време на експлоатация и след приключване. И това ще стане, защото те перат пари, едновременно крадат пари по плана за управление и развитие. И при това положение, те в един момент ще напуснат, ще приключат дейност. Много скоро това не е базова енергия, ще приключи. Неподаването на информация е възпрепятстване на хората да защитят интересите си, те като не знаят подробно. И за това са се постарали. Министерството на здравеопазването изобщо не прави никакви, има си институт там, който е за опазване здравето на хората, беше преди хигиената и така нататък, и резвитата. Те пишат без мотиви. Няма да окаже негативно съдействие. Няма мотиви. А нормативната уредба изисква да има мотиви. След това РИОСВ-тата издават екологични оценки или ОВОСи. При вас няма ОВОС. Екологична оценка. И какво правят? Фрагментират общия проект, който е функционално еднакъв с всички части. При вас е на 4 етапа. Функционално еднакви с един възложител на едно място. Това е абсолютно недопустимо. В Закона за опазване на околната среда няма никаква опция, при която те да го разделят един общ обект, да го фрагментират, да направят отделни, за да въведат в заблуждение хората, че няма негативно въздействие и в същото време да няма, примерно при вас няма екологична оценка обща. Вашата община имат някакъв отдел, който се занимава с земеделието, като са изнесли хумусите къде са били. Транспортният отдел, тези, които камиони минават над 20 тона, те оттъпват. При оттъпването оттока на водата намалява. Порозността и инфилтрацията се влошава. И водата бяга. Няма я. Няма я. Подпочвеният слой се засушава. Каквото и да правят съседите, те няма да имат овощни градини. На всичкото отгоре има един вредно въздействие. Принцип на албедото. Това е отразената светлина, иначе казвам, защото аз съм физик. Повишава се температура. И най-гадното е нискочестотни излъчвания. Това е удар за хората. С тези мащаби огромни, които правят при вас, те ви приключват. Вашата община имаше някаква главна архитектка, която даде разрешение за строителство на този Ератиден. Същата тая дама, която го даде постфактно, след като там са построили близо 200 декара, отиде шефка, след като извърши тази мерзост,
Шефка нареден се как Кюстендил. И преди нейната декларация в КПКОНПИ висшето, нямаше нищо преди да дойде на тая длъжност. Сега е пълна с имоти. Ами как се продават толкова много частни земи на едно место? 1000 декари. Как става това? Къде е тази община? И има и друго. РИОСВ съвкупно с тия от общината, нали имате зелен кмет, не определят правилно засегнатите лица. Те, въпреки че имат задължения, има страшно много европейски такива документи, директива за ОВОС, директива за екологична оценка, Орхуска конвенция, където изисква хората в най-ранния етап да бъдат информирани. Те не са определили засегнати лица. Хората от Конево и Дворище нищо не знаят. Само кметиците или кметове или са какви са, те знаят. И са го укрили. Укриването на тази информация също е измам. Това е недопустимо. И те са затворили целият този кръг, като си назначили послушни и неграмотни хора. Нямате представа Министерство на околната среда и водите и техните подразделения за каква неграмотност става дума. Вбесяващо. И като се оплаче с петиция в Европейската комисия, аз съм правила това за други обекти, те пишат, те вашите институции, ние се оплакваме от нашите институции, са нарушили европейското, те в същото време казват, те институциите ще ви, нали? От тях идва това. ДАНС се намеси тук, че им го прати. ДАНС идва тук и във вашия ДАНС. Не знам колко пъти идва в Токио Стедил, и в ДАНС. Те са посмешище. Вашите, прокуратурата, да ви кажа, като пуснах март миналата година. И те написаха, прекратиха. От март тупат топката. Нищо не правят. Въпреки, че по закона за съдебната власт те трябваше да се го приключи. Нали, няма закони в България и институциите са погнили. И в случай какво се получава? Те още не са взели решение. Нищо. Защо? За да може инвеститора, т.е. възложителя Алексия, да си направи и четвъртия етап, да си вземе разрешението за ползване, да си вземе парите и вие после се оплаквате на арменския бог. Защото в ЗУТа е написано, че който има разрешение за ползване, нищо, че е документ с невярно съдържание, той по една или друга причина не може да бъде отменен. Какво направиха вашите хора с ПУП-ви? Значи те не могат. ПУП трябва да се одобри от РИОСВ. В този ПУП, който тук са го дали, са едни площи. Аз съм дефинирал точно кои площи. Ги няма в становището на РИОСВ София. Дефинирала съм тая каша, която са направили в тяхната лицензия, защото те имат лицензия, за да започнат. Глас пустиня. КЕВР, Министерство на енергетиката, всички институции са еднакви. Партиите, това са корпоративни организации. Те не се интересуват. В момента има един, аз съм казала пример на Уроостров, който е бил рай като България. Сега в момента там не може да се живее. И тук ще стане така. В Кюстендилско, Старозагорско, те тръгнаха и другаде с България. Вредното въздействие е изключително голямо. Тази организирана престъпна група, ако не се събудат хората, ще приключи. Знаете ли какво прави вашия прокурор, който го разглеждаш? Аз му забравих името от окръжна прокуратура. Той приписа становището на РИОСВ. Значи аз пускам сигнал срещу РИОСВ, той приписва тяхното становище. Член 113 на Административно-процесуалния кодекс казва, че няма право да дава становище институция, от която е създала проблема. Това е. Те са неграмотни и приписват на институции. По този начин остават РИОСВ да се самопроверява, общината да се самопроверява, ДНСК да се самопроверява и функциите на прокуратурата са елиминирани. Те нали са държавно обвинител. Те се бавят прокуратурата, аз ще пусна до прокуратурата за това, че те не реагират в сроковете, които са по закона за съдебната. Тоест, фактически това означава отказ от произнасяне, т.е.
от установяване на справедливост за случай. Второ, аз пуснах и съм изготвила до ДНСК и до МОСВ, сега готвя това до прокуратурата, акт за спиране на обекта. Акт за спиране на обекта. Актовете за спиране на обекта са аргументирани, обосновани и аз съм ги пуснала и хората тук от Кюстендил трябва да застанат за тях, защото аз си пиша, онези ги умокват там и като дойда винаги имам неприятности. Уроди, това са уродливи истории. Това е дивашка енергетика. Това е. И едни от виновници са зелените, вашия кмет. И всичките партии, без изключение. Всъщност зелена енергия няма нищо зелено, нали така? Тя е толкова, колкото аз съм певица, прима, аз не мога една нота да изпея. Казвам, това е ужасна работа. Такива дивоти, такива неграмотни. Тая неграмотност, тя тръгна още от отдавна, много преди аз, от Чернобил още. Когато тогава аз бях един от хората като физик, защото работех мегаволтна лъчетерапия, се развиках, те тогава почнаха ме бъстиса. И всичко излезе вярно. От тогава, но атомната енергетика е много по-зелена. Що спряха ония обект? Знаете ли, що го спряха Белене и това? Те го спряха, за да им плащаме високите цени на тъпите веи. Това е. И затова партиите там са едни такива типични предатели. Отделно, че всичките, без изключение в тази държава, които са били на ръководна равна, са съдействали за това положение, което е в момента. Няма такива красавци, които да не са. Всички. И новите, и стари.